Здравей, Цвети, отново съм аз. Моля ти задам един въпрос. Може. Колко деца имаш? 2 На колко години са? на 12. Да са ти живи и здрави. Момче и момиче или? Момиче, момче. Браво. А Гошко къде? Гошко. Чупене кръка. И как така бе? Не знам. Повтаря след мен къде спира рейса. Спира рейса на Тугарата. Къде спира рейса? Повтори. Къде спира рейса? На Тугарата. На Тугарата. Да. Къде спира рейса? На спирката. Ами повтори къде спира рейса. На Тугарата, бе. Добре, няма повече да те затрудняваме. Изпей една хубава песничка. Ти пееш много хубаво. Коя? Която ти искаш. Да. Аз за тебе, 3-4. Да. Аз за тебе ти си пея. И за тебе ти си пея. Обичам те, разбери. И за те да живеем. За те да пея. Те живея. Някой ден. Браво, стоп. Дай целувка на камерата. Чао.